политикономическите теми по-скоро на живо онлайн. При нас е Димитър Найденов в кулоарите на Народното събрание. При нас е Димитър Найденов от Продължаваме промяната, Демократична България. Здравейте! През тази седмица стана ясно, че парламентът по-скоро ще върви към някакъв вид национализация на Лукойл. Обяснете ни за какво става въпрос, до какви решения стигнахте заедно с ГЕРБ СДС и с третото колело в коалицията ДПС. Веднага успокоявам гражданите и ви поправям, че изобщо не става дума за национализация. Национализация имаме само ако частна собственост се превръща в държавна. Такъв случай въобще няма в случая. И в момента просто държавното пристанище, което е било винаги държавна публична собственост и в момента е държавно, се прекратява договора на частната компания Лукойл върху концесията и се връща контрол на държавата върху тази критична инфраструктура. Тоест не става дума за национализация, става дума за прекратяване на концесия върху държавна собственост. Това означава ли, че не се пипа въобще собствеността на самата рафинерия? Абсолютно не се пипа собствеността на самата рафинерия. Собствеността е частна на Лукойл. Тя ще си остане частна. Говорим единствено за държавното пристанище, което до 2011 година се е оперирало от държавата, когато Лукойл е работил абсолютно без никакъв проблем. Така ще бъде и от тук нататък. Тоест нищо не се променя. Просто пристанищните такси ще влизат в държавата, а не в джоба на една чужда частна компания. Това ли е основната причина, че държавата иска да се прибира таксите? Или има нещо друго? Разбира се, има и нещо друго. Аз ще ви кажа нещо, което моите колеги така не споменават често, но по принцип тази концесия е порочна. Тя е сключена неизгодно за България, защото в нормалните държави няма практика цели пристанища да се дават на един концесионер, защото това гради монополия. Както знаем, единственото по-лошо от държавния монопол е частния монопол. Практиката в развитите морски държави е да се дава на да се дават на концесия дейности по обслужване на пристанището и евентуално корабни места. Никъде няма да се дават цели пристанища на един единствен оператор. Тоест, в този смисъл тая концесия е неизгодно сключена. Отгоре на всичко е сключена за срок от 35 години напред, което допълнително влошава нещата. Но сега в момента имаме златна възможност да прекратим тази порочно сключена през 2011 година от правителството на ГЕРБ концесия по силата на европейски регламент и наложени във връзка с това санкции срещу Русия заради войната, която тя води в Украина, което позволява да се прекрати тази концесия без абсолютно никакви неустойки от страна на България. Тоест, това в момента е един полезен ход, нали, във връзка с тази тежка война, която се води в Украина. Ползата, която идва за България, е именно това, че Европейския съюз, чрез санкции, които налага, дава възможност на всички държави, членки на Европейския съюз, без никакви последствия и неустойки, да прекратят концесиите на руски фирми на територията на своите държави. Надявам се, че съм бил изчерпателен. Може ли да гарантирате, че след като държавата поеме контрола над пристанището, няма да го върне след това на някой друг популярен български олигарх или нещо такова? Знаете, че такива ситуации са се случвали в миналото, не е толкова отдавна включително. Има такива подозрения в момента, особено имайки предвид участието на някои политически групи в разбирателството. Вижте, тук наистина е волята на избирателите да излъчват в парламента такива политици и такива политически партии, които да не допускат обекти от значение за националната сигурност, каквото е нефтеното пристанище Росенец, да попадат в чужди фирми, в частни компании. Според мен, моето лично мнение е, че като обект от значение за националната сигурност, този пристанищен терминал Росенец трябва да се управлява от държавата. Защото, нали разбирате, че тук става въпроси за желанието ни да бъдем част от шенгенското пространство. Тоест, това е външна граница на шенгенското пространство след нашето присъединяване. И по тази причина държавата трябва да упражнява максимално строг контрол. Така че
Изяснете ми само една друга ситуация. При положение, че държавата си върне контрол върху Росенец, за да го използва Лукойл, трябва да плаща такса на държавата, нали така? Прав ли си? Да. Така това означава ли оскъпяване на цената на горивата по бензиностанциите? Тоест, Лукойл ще трябва да калкулира някъде тази сума. В никакъв случай, както знаете, дълго време Лукойл е работила в така неофициално монополно положение на българския пазар, като монопола на Лукойл е този, който всъщност влияе на повишаване на цените на горивата. А борбата с монопола и монополното положение на този пазар се бори не през концесията на държавното пристанище, а през други мерки, оздравяване на регулаторите, комисията за защита на конкуренцията, която трябва да извършва редовни проверки за монополи, за картели, също така данъчните складове, контрола върху наличностите вътре, които благодарение на Демократична България в предния парламент ние наложихме да се обявяват свободните обеми в данъчните складове, за да може евентуално да се стимулира и паралелен внос на горива. Това са мерките, които ще гарантират ниските цени. Няма общо с концесията. Лукойл има монопол не само върху вноса на нефт и петрол, не само върху пристанището. Има тръби, има цяла инфраструктурна мрежа. Ще се върви ли натам към някаква форма на контрол над тях? Или говорим само за пристанището? Бойко Борисов вече обяви, че ГЕРБ има такава идея. Малко странно, имайки преди, че 12 години имах пълното време да свърша цялата тази работа. Обаче, да, все пак, има ли разбирателство в некоалицията за момента за вървене към контрол и над цялата инфраструктура на Лукойл? В момента има консенсус в парламента, т.е. има изразено парламентарно мнозинство, което е с воля да се работи срещу монопола на горивата в България, което включва и редица мерки. Да, възможно е да се говори и върху упражняване на по-строг контрол, както върху данъчните складове, така върху входящия и изходящия контрол на пристанищния терминал Росенец, като място, откъдето влиза суров нефт и се изнасят продукти за трети страни. Накрая, господин Найденов, да очакваме ли, че скоро ще имаме официална коалиция между ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната, Демократична България, за да спрем журналистите най-накрая да се чудим каква дума да намерим за клопката? Не може да намерите подходяща дума, защото ние реално не сме коалиция. И по тази причина ще напомня, че това е правителство с наш мандат, с наш премиер, с наши министри, с изключение на един единствен министър на външните работи, срещу подкрепа в парламента за съдебна реформа. Тоест, ако в парламента някак си изчезне волята в това заявено предварително конституционно мнозинство за извършване на конституционни промени за съдебна реформа, то създаването и стоенето на власт на това правителство губи смисъл. Тоест, ще има правителство, докато има воля за съдебна реформа, която в рамките на мандата, докато е при премиера Денков, трябва да бъде приета. Така че, да, това е уникален случай в българския политически живот. Правителството съществува, изпълнява ангажимент си, води всички полезни за страната политики, докато в парламента се работи по съдебната реформа в конкретен срок, в който тя трябва да бъде приета. Иначе няма смисъл да съществува това правителство. Добре, много ви благодаря. Димитър Найденов. Благодаря ви. Продължаваме промяната Демократична България от кулоарите на парламента за концесията на пристанище Росенец. Сега реклами, новини и след това се връщаме в студиото.